и бяга от мястото. У нас нови 6 дела за падането на асансьора в майчин дом. 2 от тях са за нанесени материални щети и настъпила инвалидност. По време на инцидента преди 5 години в майчин дом 12 души, от които 9 бременни жени, полетяха към шахтата на асансьора. Повече по темата сега от репортера ни Мария Василева. Здравей, Мария! Добър ден! Асансьорната сага със случая в майчин дом роди, може би, първото в света понятие асансьорни майки. В навечерието на 5-годишнината от случая в майчин дом, тези асансьорни майки, вече Фондация Асансьорна безопасност, продължават да търсят справедливост и отговорност за случая. 6 нови иска за обезщетения ще се внесат в съда, като досега 2 дела вече са спечелени, но защитата на майчин дом поиска да бъдат платени имуществени щети на счупеното съоръжение, като според тях те са на стойност 80 хиляди лева и цитирам, те са защото хората буквално са се натъпкали в асансьора и са го претоварили. Какъв е отговорът на Фондация Асансьорна безопасност на основното твърдение на майчин дом, че хората са виновни съоръжението да се счупи? Сега ще чуем от нейния председател. Добър ден! Това твърдение, меко казано, звучи нелепо, защото компетентните органи и специалистите в асансьорния бранш са онези, които казват, че не съществува понятие, при което асансьор просто да падне. В защита на това, което казват те, това, което и твърдим ние, е изобретението на Елайджа Отис от 1835 година, когато той изобретява заклинващия механизъм, с който всъщност се поставя началото на модерните и безопасни асансьори. Този асансьор, в който сте били, вие има ли такъв заклинващ механизъм, така че асансьора да спре да пропада? От огледа е установено, че такъв заклинващ механизъм има, но той не е сработил. Не е сработил, защото е имало предписание 9 месеца преди случването на нашия инцидент да бъде сменен скоростен ограничител, което е една малка част от цялата система за сигурност, която задейства заклинващия механизъм и асансьорната кабина спира. Как избрахте да се придвижите с този асансьор, в който стана инцидент? Това не беше наш избор. Ние бяхме на организирано посещение в майчин дом за деня на отворените врати, когато трябваше да видим условията, които щяха да ни бъдат предложени в случай, че изберем тази болница, за да родим нашите деца. Аз вече бях избрала тази болница и смятах да родя там, тъй като оставаше доста малко време. Така или иначе, изборът беше съвсем различен по обясними причини. Да, една от причините е в вашите ръце. Може да видите и това, което е последвало след инцидента. Да, това са малка част от имплантите, които минаха през моите крака, през моя единствен счупен крак, но както се оказа много качествено счупен, който в последствие премина през 6 операции в рамките на 3 години и още една, пак в рамките на тези 3 години, на здравия ми крак, който трябваше да понася тежестта на цялото ми тяло, докато прохожда. По всичко личи, че пострадалите при инцидента в майчин дом преди 5 години няма да спрат да търсят справедливост, както и че ние ще проследим докъде ще стигне случая. Благодаря ти, Мария. Мария Василева на живо за развоя на делата за пропадането на асансьора в столичния майчин дом.